Храня война София е клон на международното движение за екосоциална справедливост Food Not Bombs. Храня война на българския вариант. Като то съществува от 80-те години на 20 век, покрай войната във Виетнам, антиядрени активисти са се мобилизирали, за да се противопоставят на тенденцията да се концентрира власти и ресурси, публичните ресурси да се инвестират в военно-промишления комплекс за сметка на социалните институции и грижата за всички, като издигат лозунга храна не война, също храната е право, а не привилегия. Solidarity, not charity, който е може би най-централният за нашата инициатива по-настоящем, защото се опитваме да правим неща не за хората в нужда, а заедно с тях. Ние се опитваме да градим алтернативен свят на този, в който се разчита на противопоставане, на конфликти, на надмощие, конкуренция и така нататък. За нас водещ принцип е солидарността, при която ние на практика се опитваме да адресираме самите корени на социалните, икономическите, политическите неравенства. В България храна не война е имал няколко вълни. В началото на хилядолетието е била първата, след това е имала втора, но за по-кратко време от сегашната, от около 6 години функционира, като не сме прекъсвали, всяка неделя сме на линия с съвместно готвене на веган храна и споделяне с хора в нужда, провеждане редовно на събрания, на които ние обсъждаме проблеми за общността или индивидуални предизвикателства и търсим заедно решение. Тук е де-факто нещо като школа по приложен анархизъм. Тук показваме как работи анархията, как самоорганизираното, свободно самоорганизираното общество, загрижено за всеки един, никой да не е изоставен, на всеки да се дава възможност наравно с другите да допринася, да участва в вземането на решения, които пряко го засягат, като на практика стремеже такъв солидарен клуб, социален център да има в както едно времешните възрожденски читалища са били. От колко часа? Сега ще кажа, защото всеки ден е различно от колко часа е. Устойчивостта има много аспекти. Едното е примерно с градината. Ние буквално си съдим храната, която ще консумираме, която ще готвим и ще раздаваме на хората. И това е устойчив вариант. Стремим се да ползваме пермакултура за меделие, така че наистина да сме устойчиви от гледна точка да не унищожаваме почвите, да не унищожаваме ресурсите, които имаме. Освен това се опитваме да се борим с разхищението на храна, което като цяло е една от причините за така замърсяването и неустойчивостта на съвременната икономика. Понякога се случва да получим всички тук в този двор стотици килограми зеленчуци, които бързо се развадат, например чушки или домати или картофи. Имаше тиквички, в един момент огромно количество, което нали, се развая за дни. И в случая, за да не отиде на буклука тази храна, се използва каквото може, каквото не може се слага в компостера и така се обогатяваме по натурален, естествен начин земята. Ами това, което обичам да правя е да помагам на хората и да се чувствам в общност, защото ние сме една общност. В крайна сметка не само аз помагам на някого, но се случва и на мен да ми се помогне. Ние се учим едни други и
съм научил супер много неща, откакто съм тук, защото това е място, на което идват и много хора с богат опит като активисти, които са правили много неща, които са изключително вдъхновяващи, идват хора от чужбина, съответно си разширявам общността. Аз откакто съм тук, съм вече станал и в други колективи член и съм много каузи съм вече въвлечен, запознал съм се с много хора, обиколил съм много места. Е, като дойда тук, най-вече обичам да си говоря с хората. Готвенето заедно, това също е много яко, защото да правим нещата заедно е по-забавно, отколкото ги правим сами.